изпълнението ще вземе участие и инструментална група Доминанта с художествен ръководител Ира Чолакова.
талантът е искра Божия, с която човек запал за себе си, осветявайки със собствения си пожар пътя на друг. Да полезим във вихъра на огнен чардаш, създаден от Марио Мачухи и наречен с красивото име Милена. Thank you.
творчеството. Всичко, което се прави с божествено вдъхновение, е прекрасно. Но вдъхновението и трудът винаги вървят ръка за ръка. Взаимно се допълват и обогатяват, защото способностите, както и мускулите, растат само при тренировка. Ярък пример за това съчетание е лауреатът на много певчески конкурси Димитър Френски. Yeah.
vogliamo da Cristo, noi da Cristo. Vogliamo da Cristo, noi da Cristo. Vogliamo il Signore, gloria di Dios, Dios, Dios. Thank you.
Благодаря.